Това беше първият матч, в който вкарахте повече от един гол. Това е първият ви хетрик, ако не греша. Какво означава това за вас? Significa muita coisa, é o primeiro hat-trick meu. Espero levar. Това е от голямо значение за мене. Това ми е първият хет-трик на мене. Espero levar várias dessas aqui para casa. Ще ме надявам няколко топки от тези да взимам за вкъщи. И дам alegria para torcida de CSKA. И да зарадвам феновете на ЦСКА. Можем ли да кажем вече, че си се адаптирал към ЦСКА след като пристигна зимата 6 месеца? Começo de temporada. Vamos ver o que vai acontecer daqui até a reta final. Това е началото на сезона. Ще видим до края какво ще бъде. Карваш, защото е топло вече времето. Que o tempo está quente, seguramente por isso está marcando gole, você? Não, o tempo não influencia em nada. Не, времето не ми влияе в нищо. А изненада ли се, че успя да реализираш при два корнера? Не си толкова висок. Você não é muito alto, mas muito alto você. Que a minha impulsão é muito boa, tem bom tempo de bola. Ah, sim, eu não vou ao escoco e tu vai me pomagar. Eu sou bem na bola aérea, não sou muito alto, mas sou bem na bola aérea. Não sou высоко, но съм добър в високите топки. Колко важно беше ЦСКА да стартира успешно това първенство, защото и ти беше част от трудния финал на миналата година, миналия сезон. Не завършихме както искахме, но стартираме тази година както искаме да бъде.